Здравейте, вие сте Слав Енерджи. Този, който излезе по-напред е Тони, а този, който е по-назад е Цеци. Те ще играят на пияни дуспи, а това е епизод номер 3. Така, ще помоля момчетата да играят на камък, ножица, хартия, за да видим кой ще бъде пръв. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Цеци ще бъде пръв. Има ли думи, които се казват докато се въртиш, Тони? Спасение. Хайде, Тони. Спасена. Браво, Цеци. Този рунд е последен. И отново пропуск. Да, го вкарам печеля. И това е всичко за днес. Аз печеля. Тони печели, пък другия път Цеци може да спечели, нали, Цеци?